Няма батерии. Не са заредени. Затова ще отговоря въпросите ви пред камерата на моят телефон. Така. Така. The X-Predator X99 ме пита: радваше ли се, когато ти купиха компютър? Мисля, че да. Това беше при 10 години някъде, 11. Ники Мороков ме пита: кока-кола или кафе? Ми пие и двете, честно ти кажа. Доги, следиш ли клиповете на някакви български геймери? Кои са те? Да. Следя клиповете на Ураган от Кирки, следя клиповете на Epic, следя клиповете на Sapphire BG, не, нещо такова беше, или на Чалга Килър BG, Чалга Килър BG и Фаса. Кебепче ме пита: Доги, изкубеш ли си вежите и какво мислиш за момчетата слеш мъжете, които го правят? Не, не си изкубя вежите. И какво мисля за ми, какво да мисля? Някои момченца, които се искат да бъдат фешън, го правят, ако имат много гъсти вежди, примерно, за да изглеждат фешън, а мъжете, които го правят, са просто педрасти. Мистер Свилч ме пита: Доги, харесва ли ти играта League of Legends и ако ти харесва, ще си имаш ли на нея? Не, не ми харесва. Мистер Свилч ме пита: Доги, с каква паста си миеш зъбите? Мия си зъбите с Аква Фреш. Too Many Crazy ме пита: къде имаш повече гледаемост на клиповете? В V-Box или в YouTube? В YouTube, аз само там качвам. Мишта Свичо ме пита: Доги, колко си висок? 1,75 м. Виктор Божинов има някои въпроса за мене. Всъщност само един. Ако имаш 1 милион долара, би ли ги дал на производителите на Coca-Cola да ти дадат рецептата? Първо, рецепта за Coca-Cola я пише на всяка опаковка Coca-Cola. И то е буквално вода, подсладители, отсветители и малко кофеин. Така че не е някаква скрита рецепта. Minecraft for Fly ме пита: мразиш ли математиката? Ми, не бях особен фен. Защо толкова обичаш Coca-Cola? Еми, защото просто обичам да пия Coca-Cola. Какво мислиш за Хикенштикен? Супер, супер печен човек е. И фактът, че гей, не го прави нещо по-малко. Супер печен е. Dogifan 15 ми пита: кои сериали гледаш? В момента гледам How I Met Your Mother. Друго не гледам. Валката 7. Мислиш ли да си направиш нов профил в V-Box 7? Аз и да исках да си го направя, не мога, защото съм баннали по такъв начин, че нямам право да си направя нова регистрация. Газария 31 ме пита: Доги, обичаш ли животни и ако обичаш, кое ти е любимото? Ми, имам котка, но обичам котките, харесвам котките, харесвам паяци, имал съм и паяк. Такви насекоми харесвам. Всеки шантови животни харесвам, но като цяло почти всички си ги харесвам. Животно, че е живот. Алберто Михов ме пита: Доги, защо не изгорим всички учебници? Защото ще станете по-тъпи, отколкото сте сега. Добре. Маняка Dark 15 е написал много интересен коментар. Така, Доги, ти си пич, продължай с влогчето. Много ясно. Та нека минем. Има два въпроса. Първо, какво би направил в последния час на края на света, ако изобщо дойде? Ми, първо, няма да има края на света, и второ, нищо, просто ще седа и ще чакам до края на света. Може да сложа хартия на кесия на главата и да легна на земята.
Втори въпрос. Ако трябва да избереш какво би посочил да продължиш, какво би посочил да продължиш клиповете си или да завършиш университета с пълно 6, първо няма да завърша с пълно 6, това е невъзможно, това го правят 5 човека от всичките 100. И второ, клиповете ще ги продължавам, така че... Надявам се да съм говорил на вашите въпроси, ако не съм, продължайте да ги слагате. Това беше въпрос, я говорите дълги епизод 29. И да, харесайте клипчето, коментирайте, споделете своите любими, кликнете на абонирането, което е вече под клипа, не е отгоре, вече е отдолу. И ако имате въпрос, напишете го като коментар. Това бях аз, Доги, благодаря за гледането и нека си бъде с вас. Винаги. Ай, весели празници!